той ни фокусира, а те ли? Не бе, натискаш си копчето, то да се фокусира, изписва рекорд и почва да брои секунди отдолу. Да бе, да, брои. Брои, е, да. А зум работи ли? Може да ми са. Така ли сме карали по езера? Добре е работа. Моя да идем до стената. Моя да идем до стената. Да. Да снимам ли още? А? Да снимам ли още? Ей, снимаме. Правим видео. С огня сме на средата на езовира. Одим поли, да. Това не е било, сега бива. Ей, уна. На средата сме. Его на, Огю се разложда по езовира. Настигам, ей! Не бе, той завия, ама той иска... Мими, пази се да не те удари! Опа!